Вече 3 години училищната лига по електронни спортове в България с основател Иван Кинчев предоставя възможност на всички ученици да използват електронните спортове като платформа за придобиване на важни умения за комуникация, необходими за кариерно и личностно развитие. В традиция се превърнаха и даренията на IT-техника. Отново изпратихме един много успешен сезон, като всъщност имаше доста новости около лигата тази година. Може би най-голямата промяна беше свързана с финалите и мястото, където те се проведоха, отново в София, но този път наши домакини бяха Атриум, които просто бяха подсигурили феноменални условия за събитието. Имахме и предварително обявен паричен награден фонд тази година, нещо, което не се беше случило в предишните две издания. Общо 4000 лева се поделиха 8-те отбора, които стигнаха до финалната фаза. А пък там имахме продукционен екип тази година, т.е. самото излъчване на събитието беше много по-добро. Имахме оператори, които снимаха играчите отблизо, накараха ги просто да се чувстват като истински e-спорт звезди. Имаше и някои неща, които вече се превърнаха в традиция, които правим. Такива са даренията на IT-техника. 105 компютъра и монитора сме дарили на 11 училища в рамките на 3 години, благодарение на един от нашите официални партньори. А пък тази година се партнирахме с един от водещите брандове в сферата на производство на периферни устройства, така че успяхме да дарим и с тях периферия на 5 училища, които участват в лигата. Обзаверяхме по един кабинет по информатика с геймърски периферни устройства и това наистина е нещо, което ни кара да се чувстваме много, много горди от това, което правим. Също така успяхме да реализираме и приятелски шоу-мачове срещу отбори от британската междуучилищна лига, т.е. нашите играчи успяха да срещнат интернационална опозиция. 8 мача общо изиграхме там, всички 8 победи грабнаха нашите League of Legends отбори. Също така, какво друго, успяхме да организираме и национална студентска квалификация по CSGO и да излъчим български студентски отбор, който да ни представя на един такъв европейски формат. И тази година в финалната фаза взеха участие две училища от Кюстендил – природо-математическа гимназия професор Емануил Иванов и езикова гимназия доктор Петър Берон, които отново се представиха достойно. Финалите са най-вълнуващата и най-дълго очакваната част от сезона и всички отбори се целят в тях през цялата учебна година. Искат да влязат в тази финална четворка, да се класират, да пътуват до София и да усетят чувството да играят на живо, а не от комфорта на своите домове, да се изправят очи в очи срещу опонентите си, да усетят тръпката, да се запознаят с другите играчи от отборите също. Така че изключително много се радваме, че вече 3 години успяваме да организираме финалите на живо. Любезните ни домакини този сезон бяха подсигурили, както вече казах, наистина много добри условия и за играчи, и за зрители. Всеки един от отборите имаше своя собствена гейминг стая. Там пък хардуерният ни партньор беше предоставил изключително висок клас компютри и монитори, за да може да няма и никакъв компромис от технологична гледна точка. Зрителите пък бяха настанени в отделна зона, където можеше да се настанят удобно, да гледат мачовете, да окуражават своите любимци. Там се случи и награждаването. Целта пред организаторите е да въведат електронните спортове на училищно ниво, като ги направят достъпни за всеки ученик в страната, което от своя страна ще помогне за пренасянето на мотивацията им в класната стая и повишаването на академичния им успех.